Мога ли да създам съвършеното меню? Не, не, не. Ноп. Оф, не знам. Объркана съм. О, да. Не толкова много. Здравейте, това е Християна. Това е Ивайло. Ние сме IDBG и имам към вас един въпрос. Колко пъти ви се е случвало, например, да си вземете любимия бургер от KFC и да си кажете: ей, са да имаше и картофките на Макдоналдс, да имаше пилешките хапки на Бъргър Кинг, да имаше някакво десертче от Хесбургер. Да, точно това ще направим днес. Ще се опитаме да създадем съвършеното меню на Християна. На джънкфуд. На джънкфуд, да, да, да. Съвършеното меню в принцип ми е друго. Така ли? Какво ти е? Какво ти е най-любимото нещо? Не мога да издам. Глупости говори, тя не знае, тя няма любима храна. Днес ще изправим едни срещу други продуктите на Хесбургер, какво е това? KFC, Бъргър Кинг и естествено Макдоналдс. Християна във всеки един кръг ще отхапва от всеки един артикул и ще казва кой е любимия и накрая ще видим всъщност какво е твоето съвършено меню. Exactly. Точно така, ще видите сега какво стане. Започваме, защото сме гладни. С какво започваме? С бургерите. Аз викам с картофки, да започнем бургерите за малко по-нататък, за да си увеличим watch time-а. Освен това, днес пробваме тези нови микрофони, кажете как ви се струва звука. Не знам дали ще го използваме него всъщност, но... Сета. В първи кръг имаме картофки, като аз ще познавам с затворени очи, за да... Няма да познаваш, ще избираш. Ще избирам, да, познаваш. Да, ще избирам кои са ми най-вкусни с затворени очи. Макар че аз реално нямам любимец, да кажеш, че бих избрала, защото знам кой е. На мен любими са ми картофките на Макдоналдс. Не, че ми е сета, кой ще спечели, по-скоро ще ги избирам наистина по вкус. Точно а не така. Това... За това идеята да няма визия, защото нали, едните ще са малко по-жълти, другите са малко по-кафеви и така нататък. Картофките на KFC знаете, че са различни, така че тях ще ги познава моментално най-вероятно. Да, но няма значение. Но започвам. Затваря очи. Загубихме си превръзката за очи, не знаем къде и затова се доверявам на християнчето, че няма да гледа. Тя и няма изгода от това да гледа, така че нали тук не е дали ще спечелиш или няма да спечелиш. Аз пак казах, че реално е малко се тая, ама нека да се изненадам и аз. Добре, ето първо с KFC ще започна, няма да... Пушни го, де. Целия ли ще го изядеш? Как е? Много вкусен. Опиши. Не е вкусна джънк толкова, ами като се едно си поръчал сотирани картофки в заведение. Ми те са уеджис тия, затова. Те са малко по-фенси, много са вкусни. Добре, сега вече спираш да си отваряш очите. Давам ти следващите картофки. Те са малко безвкусни, малко са безсолни, леко са мокрички, ама това е заради доставката, е да кажем, че е окей. Да. Не. От 1 до 10? 6. Пак добре. Давам ти следващите. Следващия. О, този е голям. Това е мокър. И е голям. Еми защото е доставка. О, този му е свесъл. Така е. Има вкусна риба. Според мен са го пържили. Ао, много има вкусна риба. Сериозно? Мхм. Мен са го пържили в рибното олио преди това. Да, съгласна съм. Направо ужас. Да. Не е така. 1 от 10. Добре. И следващото. Пара-па-па-па. Тя съм е Макдоналдс. Няма да ти кажа. Искам накрая да се изненадаш. Какво мислиш? Може още един. Че още не мога да отмия вкуса на риба. Тя са най-вкусни. Така за мен. Макар че малко пак и те са безсолни. Отварям се очите, защото са. Да. Като цяло, първите са най-вкусни. Защото са уеджис. Да. Не знам дали е честно обаче, защото не са пържени картофи. Защо да не е честно без съкровища? Но да. Честно е. Избирам си тях. Избираш тях, ти знаеш кои са, те са на KFC, тук няма да има никаква мистерия. Те са топли, няма го това мокро като при всички останали, въобще много са вкусни. Добре, на третите, които пробват и не постави никаква оценка, колко би им дало от 1 до 10? Третите, които... Али на третите ще им дам 7, защото от трите бяха най-добре. Ама не бяха пак топли. Мога да ти кажа кои са вече. Тия, които постави 7 са Макдоналдс, тези, които пробва веднага след Уеджиса, които ми постави 6 оценка, са Бъргър Кинг и тия с вкусна риба. На Хесбургър ли бяха? Да, изумително, ние сме фенове на всички тия вериги, но много странно, Хесбургър не се мирише на риба. Ами, според смисъл... мен няма се объркали нещо, там се сложили да пържат при... Много имат вкусна риба. Брутален вкус на риба, хора. Тя е надеш риба. Наистина, не знам кога, фиш енд чипс в едно. Не. Ноп. Добре, така. Значи, отделяме си картофките на KFC като победители и като част от
Изяждаме тия две картофки и продължаваме да си. Време е да добавим и бургери към нашето меню, като от всеки един ресторант, верига, съм поръчала чизбургер, за да бъде честно. Точно така. Защото сега, ако поръчаш различни видове бургери... Поръчаш Биг Мак с лупър и така нататък, нали, малко не е честно. Затова съм поръчала чизбургер от всички и сега е време да ги пробвам. Това за мен е изключително важно да видим всъщност кой е най-добрият чизбургер. Защото според аз съм луд фен на чизбургерите. За мен това е най-великия фастфуд сандвич, чизбургер. Не ми пука за бигмаци, за хамбургери, за такива с риба или с пиле. Чизбургера за мен е съвършения фастфуд сандвич, бургер. Добре. Добре, какво да видим сега. Първо, какво да ти дам? Ето това ще ти дам. Айде хапай сама. Ето държа. Не преяждай. Абе, Камък. Камък. Хартия. Мисля, че това е Макдоналдс. Има този специфичен начин. Много вкусяване. Харесва ли ти? Харесва ми, обаче като вкус е супер. Вкусен ми е много, но самата питка беше, или кюфтето, не знам, мисля, че питката беше адски твърда, беше като камък. Затова ще му дам оценка 6. 6. Добре. Следващо ти давам направо в ръцете. Тук се едно деш хляб без нищо. Буквално. Да не ме прави с нещо. Не, изобщо. Нищо не прави. Отхапала ли съм месо и други неща? Да. И то добре. Доста е безвкусен. Така ли? Като видео най беги. Не, това не ми харесва толкова. 4 му давам. 4? Добре. Даже ме е яд, че дадох на първия по-ниска оценка. Следващото ще го познаеш кое, защото макар да е чизбургер. Не е с кюфте. Как така не е с кюфте? Отхъпи. Голяма хапка. Добре, много е приятно това. Не знам с какво. А може би е KFC? Няма ти подказвам нищо. О да, този за сега не ми харесва. Добре. Слагам оценка 8. 8? Еми, така или иначе ми остава само един, ако ми хареса повече, просто ще му дам 10 отдолу. Добре, давай да видим. Финале, гранде. Този би трябвало да можеш по текстурата да познаеш кой е. Той се отличава от всички останали с нещо конкретно. Ще им покажа на хората да видят. Какво мислиш? Говори. Вкусен е. Вкусен е, нали? Да, просто съм много бъркана. Този е много вкусен също. Със сигурност втория, който пробвах, отпада. Първия ми беше много вкусен, ако не беше този твърд хляб, щеше да спечели. И това е, защото е минало време сега, обаче. Това е доставка в крайна сметка. При всички е минало време. Не, не, твърд е хляб. А отварям случаите всъщност. Да. Беше твърд хляба и не е от доставката това. Иначе той беше най-вкусен, според мен. Добре. Последния... Обърках се, защото много неща пробвам, ако отхапя сега пак от последните два, може би... Чува се дали на последния или на предпоследния да дам победата. Ти знаеш. Няма, ти подсказвам. Само ще кажа, че предпоследния... Добре, ще ти кажа, айде, предпоследния... Не, не ми казвай, не! Ти какво искаш да ми кажеш? Миченески в те единия. Ага, значи е с пиле и е от KFC. Точно така. Ох, толкова го обичам. Имаше горчица? А, не, това не е горчица. Не, бе, това е салами. Оф, не знам, объркана съм. Чужа се дали да взема... Ти няма как да знаеш сега, освен този нямаш представа думите. Искам пак да ги опитам просто и да не мога можеш, да преценя. Интуитивно казвай. Интуитивно казвам предпоследния. Кейсбургер. А не, KFC е KFC. Той, нали? И какво стана KFC с KFC? Еми да. I'm a KFC girl. Това е положението за сега, отдели си го при твоя избор и сега ще ти кажа кое е нещото, което ти смяташе за най-гадно. Кое? Значи последното, което пробва е това. Мислях, че ще познаеш Burger King по сусама, върху хлебчето, което лесно се разпознава. Според теб, ти за кой от Макдоналдс или Хезбургер каза, че са си пия гадно? За Хезбургер. Макдоналдс! А! Пробвай го! Ето това е нещо, което ти каза колко много не ти харесва. Иконичният чизбургер на Макдоналдс. Първото, което ти дадох да пробваш, беше Хез.
който на теб ти хареса, но каза, че е суха питката. Mm-hmm. Докато това изобщо не ти хареса. Опитай го. Някакъв. Безвкусно е. Да. Все едно не ядеш нищо. А. А, виж, стига, виж питката, човек. Само ето цъпни. Добре, пъти това пожелай. Спри. Отвори бургер. Добре. Не, верно ли? Да. Чакай. Сега ще направим. Не. Пусни, аз го правя това. Ти ако искаш не го яш. Това си е мое. Мазаляк. Не ми пука. Използваме питката на Макдоналдс и слагаме кюфтето. Ама... Какво? А, добре. И овкусяването на хесбургер. И да видим сега. По-добре ли? Чакай сега, питката на Мак... Ага, окей. Та-дам! Макдоналдс, хесбургер, направете една колаборация. това ще сцепи, честно ви кажа. Ако знам, че сте конкурентни компании, ама ако направите тази колаборация с чизбургер, това направо ще избие рибата. Аз съм първи на опашката, ще чакам да си купя. Айде, следващ кръг. Следващия кръг християнчето директно няма да гледа, когато пробваме пилешките хапки или пилешките продукти, може би трябва да кажа аз. Защото не са всичките нъгети. Не сте говорили ли ти това? Не. Добре, няма значение. Така, ще започна с факта, че почти всички имат сос. Едно от тях няма сос. Защо е това? Дали защото се опитва да минат по-тънко? Или защото просто са толкова добри, че нямат нужда от сос? Ще каже Християна. Сега първо ще пробваме тук едни. Отварям тази майонеза, можете да я видите. Някаква интересна майонеза е. Няма ти дам жокери, ще ти кажа накрая, като си отвориш очите. Само да не ми дадеш горчица, че ще прибира. О, не, моля ти се. Нали, дайте да направим съвършеното ти меню, а не най-омразното ти меню. О, от сега знам. Какво? Ти ще кажеш сама. Ей, сега на хората. Отхъпи си. Не, може би първо помириши. О, да. Отхъпи си. Печелят. Има толкова много чесън в тази майонеза, че направо мога се гръмнеш. Това става да си застроиш кембето с него. Много добре. Доста вкусни, харесват ми. Сосчето, какво ще кажеш? Сосчето е 10 от 10. Давам им оценка 8. 8? Бързи, смели, сръчни. Еми, по принцип аз бих искала да опитам първо всичко и после да кажа, обаче не казвам. Не е така, например, вижте. Да сложа някаква оценка, за да мога после да се сещам по нея. Добре. Като вкуса. Сега. Подготвим следващото. Чакай да покажа на хората как топвам от този бранд. Майонезата е с добра консистенция, честно казано. Добре. Не е много течна. Шеф Токев. Крънч. Да. Хрупкавко, нали? Ох, много са вкусни тези. Те са даже май още по-вкусни. Да, чакай аз да видя. Макар че соса май не беше чак толкова по-вкусен, ама... Да, тези ще им дам оценка 9. Просто и ми хареса, че са такива криспи, смисъл хрупкат леко отвънка, пък отвътре са сочни. Да. Тоест сега става много опасно, защото ако следващите ми харесат повече, трябва да им дам 10, но ако последните ми харесат най-много, какво правим? И на двете ще дадеш 10 и вече по предпочитания. Да. Капитана после ще избере. Така, последните. Предпоследните. Готова ли си? Те са по-мегички. Да. Аз даже на пипа не го осъзнах. Вкусни са, но не. Прекалено са меки и такива все едно се разпадат малко в устата. Да. И соса не ми хареса толкова. Не е моето това. Добре, да, последното. Да, оценка 5. Готова ли си за последното? Да. Да си избера един нъгет. Отваряй. Да хапвам. Не толкова много! Обич, защо? Обич, защото аз преценявам. Захап. Ох, хрупка. Няма сос. Това е без сос. О, пикантно е, да, харесва ми. Фантастично. Ху, пикантно ли?
Направо си е люто. По принцип бих им дала 15 точки заради лютото. Обаче пък малко ми липсваше да има някакво софче да си стопнеш. Нали? Да. И на мен липсва. Категорично. Така че, макар че те бяха адски вкусни и бяха люти, което и са и е с форми, ще кажа, че реално тези вторите, които опитах, хем бяха хрупкави, хем бяха вкусни и сочни, хем имаха сос. В смисъл, нямаха люто, но затова имат 9, а не 10, така че казвам им на тях, честито, вие спечелихте. А сега затвори очи. Ох, за последно. Никога не съм била толкова дълго време. Аз цялото ви дължам за затворени очи. Пате ти, докато спиш си по-дълго време са затворени очи. Затвори очи и отвори уста и ми кажи за тази комбинация. Отвори. We have a winner. Но за съжаление, не. Значи, уважаеми KFC, така, явно... Така, които са от, от KFC. Да, и не много са наги тия с трипс. Много са вкусни. Затова исках толкова малко да хапнеш, за да не разбереш, че всъщност това не е нугет. Ако и бяха най-добрите, тези ли? Тези ли? На Макдоналдс? Те ти харесаха най-малко на мен също. А, така ли? Ако и бяха най-хубавите, не, хрупкавите. Не, да, на Бъргър Кинг гледам, че са по-хрупкави от вънка. Точно те. Те ли са? Да, но най-добрата майонеза, категорично сосче, т.е. е да. Чесновия веган. А, така ли? Веган майонеза? Доколкото виждам. А я мога ли да се топна от тези в това? Не, чеснова не е. А да, веган, чеснова, майонеза на Хесбургер. Така че комбинацията между веган, чесновата майонеза на Хесбургер и стрипса на KFC е невероятна, но ако махнем стрипса, защото той де-факто не е съвсем в тази категория, на Burger King нъгета, ето го, с майонезата на Хесбургер е направо топ. Май за първи път Burger King печели нещо при нас. Така ли? Май да. Честито, ако е така, не съм сигурен вече, отделяме бая да правим. Отделяме си най-вкусните пилешки хапки за моето съвършено меню. И след толкова много солено е време за нещо. Сладичко. Време е за нещо сладичко. Десерти. Много любопитно е, че... Само, че този път, извинявай, ще прекъсвам, но този път няма да се отварям очите, защото десертите са съвсем различни и аз нямам как да знам кое откъде е. Аз първо не повярвах, но Християна не е чувала за най-известния десерт на Макдоналдс, което е за мен изумително как мога да не си чувала. Но откъде? Аз я питах кой е най-известният десерт на Макдоналдс. Сладоледа! Тяка... Нема значение. Така, тук имаме три продукта, защото една от веригите, а именно Burger King, нямаше нищо сладко в delivery менюто им. Тоест, като отиш на място, може да има някакви бисквити или нещо. Освен това също така, едно лирическо отклонение да вметнем отново. Пак казваме, че първо нищо не е спонсорирано, второ всичко е въпрос на вкус. Изобщо на вас може съвсем други неща да ви харесат. Да. И третото нещо, което също искаме да кажем е, че изключително много зависи от обект до обект. Тоест, дали ще си поръчаш от еди коя си верига в Младост или от еди коя си верига в Дружба, има голяма разлика между двата ресторанта. Да. Защото на едното място работят едни хора, на другото други хора, хигиената на едното място и стандартите са едни, на другото други и така. Така че всичко е въпрос на... Най-добре, най-добре да ходите да си ги ядете тия работи на място. По принцип, но ако искате да си сглобите за вкъщи едно такова меню, трябва да си поръчате или трябва да обикаляте цяла София, няма смисъл. Добре, така, започваме да пробваш. С кое да започна? Това ми изглежда много странно, човек. Какво е това нещо? Не знам, за първи път го виждам. Прилича на някаква... Прилича на огромна котешка храна. Това може една да познаеш човек, който никога през живота си не е имал котка. Добре, това е много... Оу, е мекичка! Оу, да, много ми харесва. Ще се откъпя първо от нея. Добре. Чудесно. Хареса ли ти? Да, много приятно. Колко ви даваш? Сега няма да дам оценки още. Няма даваш оценки? Няма, защото тук вече да виждам и... Добре. Между другото, много да интересно, но когато гледаш съвсем по друг начин приема. Естествено, затова ми беше идеята да не гледаш през цялото време, но ти каза сега ще гледам, защото не знам кой какви десерти има. Еми да, ама като гледаш и за бургерите ще да е по-интересно. Сега ще влияеш и визуално. Еми то няма лошо. Има лошо, но за вкуса говорим. Това ми изглежда като нещо, което няма да ми хареса. А според теб на мен как ми изглежда? Като да искаш да го изядеш. Сега вътре, ако е пълно като маршмело, просто ще му дам едно. Течен център. Не е лошо, но не ми харесва. Mm.
Ето за това говорех. Разликата е очевадна. О майко. На мен не ми хареса. О майко. И сега е време за... Не го чупи. Отгрези го. Отгрези го. Не. Don't ruin it. Отхъпи го. Нищо няма ти стане. Не така. Дай да си го пробвам. It's good. А сега ли? Това е ябълко в пай. Точно така. Нали? Да. Много е добър. Проблемът е в мен. Да, добър. Сега ще го обясня какъв. За мен десерта. Или ако искам да ям нещо сладко. Да, да, този спор. Това е вече 9 години. Аз ще ям шоколад. Аз ще ям нещо. Тя шоколад. Приема, че десерта е шоколад. За нея другото не е десерт. Тоест, аз, например, който така, обожавам крем брюле. Крем брюле също взимам за десерт. Но ябълко в пай за десерт никога няма да ям. Просто няма. Защото да ти е къла. А това е. Казвам, че проблема е. Ябълко в пай е нещо, което се прави, нали, с много любов, много трудно, домашно се прави, има плодове вътре, в крайна сметка. Конкретно този се съмнявам, че е направено с домашни плодове. Естествено, много че не е направено, говоря за по принцип. Ти по принцип, ако трябва да избираш между домашен ябълков пай и блокче шоколад, ще избереш блокче шоколад. Не е така. Така. Не е така. Та, в този ред на мисли, по принцип, ябълковия пай ма е най-вкусен. Макар че... Той такъв трябва да бъде чакай, той трябва да е крънчи, трябва да е хрупкав. Да не... Оф, не знам, много съм объркана. Не мога да избера. Чудя се дали да избера ябълковия пай. Пожелавам ти, това са ти проблемите в този живот. Или да избера тази ужасно вкусна бисквитка. А, това го изобщо не? Това не. Добре, аз ще го изям това. Казвай, защото не е безкрайен този чалендж. Това ще избера пая, да види такъв човек съм. Добре, според теб на кое? Дяма на кое. По какво мога да разбера? Дай ми на салфетка, моля те. Дай ми на... Разбирам си пестелива, но... Добре, изперия тая и ми я дай. Едно от най... Това лето го каза за Макдоналдс, най-иконичните неща да разбера. Иконичните. Това за първи път го чувам, заклевам се. Смисъл, какво е... Ябълковия пай на Макдоналдс. Няма да забравя като дете, когато отвориха първия Макдоналдс в София на площад Славейков. За първи път пробвах в живота ми ябълков пай. И до тогава не бях пробвал и си казах, what? Това е най-странното и вкусно нещо, което съм ял някога. Mm-hmm. Ужасно ми хареса тогава. Ще много да хапе. Ябълковия пай на Макдоналдс е твой избор. Да. Еми, другото, което имаме е меката бисквитка, която също много ти хареса, тя е на Хесбургер. И това нещо, което се надявах да е пълно с маршмело, но не е. Не знам как се водеше, точно трябва да погледна после. Алекс ще го изпише на KFC. За мен няма да казвам какво е, защото може да направим втора част на това видео с моето любимо меню, моето съвършено меню. Ако искате, напишете в коментарите. Но, сега обич, на тази дъска предлагам да наредиш големите победители в това предизвикателство и да видим как изглежда в крайна сметка съвършеното ми меню. Давай ги! Дами и господа, това е моето съвършено меню. Junk food меню. Бургер от KFC, картофки от KFC, пилешки хапки от Burger King и ябълковият пай. Иконичният ябълков пай на Макдоналдс. Точно така, абсолютно иконичен. Всъщност, единствените хора, които не се включат, има доста разнообразие всъщност. Да? От 3 от 4, единствено Хесбургер не се включиха в това меню, което е странно, защото по принцип другите ни чаленджи Хесбургер основно печелеха. Да, не знам. Явно такъв ден. От обект до обект има разлика, пак казвам, от Хесбургер до Хесбургер. Пак ви напомням, ако искате и аз да се подложа на това тежко мъчение, на тази битка на брандовете, заради вас ще го направя. Само заради вас съм готов да го направя. И само заради вас. Само заради вас. Ето тук може да се абонирате. Ето тук може да гледате някое друго наше видео. Тук някъде може да си купите от нашия мърч, нашите книги, нашите игра. Имаме много хубави неща. Ами, това е Християна. Имаме сусери, раници, шапки. Аз съм Ивайло. Алекс оттатък си хапна веганския лупър, ли беше? Да. Какво беше? А ние сме... Айде, БГ!